Халелуя! О, ти даваме слава, чест и почет! Халелуя! Татко Небесен, тази вечер ние се молим, ние ти благославяме. И искаме тази вечер, Господи, ти да дойдеш на това място. Както отиде, Господи, в Ерусалим, както влезна в храма. Господи, ти влезна в храма и ти направи твоя дом да се нарече молитвен дом. Само тогава, когато ти си в това място, само тогава това място ще бъде молитвен дом. Само когато ти присъстваш, тогава сърцата ни ще горят за тебе. Само тогава, когато ти говориш, нашите сърца горят за тебе. Само когато твоето присъствие е между нас, тогава, Господи, нашите сърца започват да се запалват. Защото не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духът ни казва Господ на силите. И тази вечер, Боже, ние не сме тук, за да покажем нашите способности. Ние не сме тук, за да покажем ние какво можем. Но ние сме тук, за да се смиряваме пред Тебе. И те молим да дойдеш. И ти да запалваш сърцата ни. Ти да запалваш сърцата ни. О, халелуя! О, халелуя! Боже, ние имаме нужда от Твоят огън. Както запали, Господи, тази капина. И тя не изгаряше, но тя все повече гореше. Колкото повече, Господи, гореше, толкова повече Твоето присъствие и Твоята слава осиляваше Моисей. И колкото повече Твоето присъствие гори на това място, толкова повече, Господи, Ти ще ни усетиш. Толкова повече, Господи, Ти ще ни приближиш към себе си. И толкова повече Ти ще покажеш от чудесата и знаменията в живота ни. Халелуя! Ако огънят не гори, Господи, то и знаменията и чудесата ще престанат. Но ако огънят гори, чудеса и знамения и славата Ти ще бъде в живота ни. Халелуя! Но днес, Боже, Ти запалваш нашите сърца. Както запали тази капиня на планината Мория. Така, Господи, Ти искаш да запалиш нашите сърца. И там да говориш, там да изявиш себе си, както откри себе си на Моисей. По същия начин искаш да откриеш себе си на нас, вътре в нас. Халелуя! Ние се покланяме на Тебе с тази песен и се молим за Твоето присъствие. Както се носиш, Господи, началото Твоя дух се носише по цялата земя и тъмнина покриваше земята. И Твоя дух се носиш над водата. Ние те молим тази вечер Ти по същия начин да се носиш. Но не само да се носиш, но да обадиш вътре в нас. Да достигнеш недостигнемите места вътре в нас. Покланяй се на Господа. Сега е Твоето време, сега е Твоят шанс. Сега е благодатното време. Влез в Неговото присъствие, влез в Неговото царство. Вземи участие. Халелуя! И ти ще бъдеш благословен. Ти ще бъдеш благословена. Само тогава, когато ти се насилиш, само тогава, когато ти правиш крачка на вяра, и Господ ще те благослови. Халелуя! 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 Халелуя!